положението и няма да се допускат жители и моторни превозни средства, които да преминават през това. Също така предстои незабавно на ситуацията е следната. Ще гори читалището, ще имаме ранени хора. Включваме цялата единна система за оповестяване. Включват се пожарна безопасност, БЧК-то, Центъра за спешна медицинска помощ и районно управление на МВР Ветово. И по сценария. По сценария в 11 часа ще бъде подаден сигнал на телефон 112, че има пожар и има ранени в читалището, след което ще бъде задействан общинския щаб за бедствия и аварии. С заповед на кмета на общината се определя оперативна група и ръководител на оперативната група. Ще се включат и доброволците в работа, така че чрез тази тренировка ние целиме да направим една тренировка първо на оповестяването, второ на доброволците и трето на координацията между всички институции. Ние в годините назад сме имали ситуации, когато се е налагало да разчитаме на доброволците, които са много сериозни хора, които веднага се отзовават при нужда и всичко отдават от себе си. И в съседна стая имаме деца, които са оплашени. БЧК. Заедно ще се справим в ситуация, в която има пожар в библиотеката. Има наранявания, има обгазени хора, има и такива, които имат леки изгаряния. Отделно, че има и деца, които посещават в момента читалището за летни занимания, съответно силно оплашени. Наши екипи ще подпомогнат този целият процес. За целта сме развърнали три пункта. Един пункт по първа до лекарска помощ, един пункт за психосоциална подкрепа и, разбира се, един подкрепителен пункт. Всеки един пункт е обезпечен от наши доброволци и служители, обучени по съответните направления, за да могат да оказват адекватна помощ на място. Има минимум 1-2 учения, в които едно, че ние тренираме нашата обща координация, синхронизация на всички сили, за да бъдем в помощ на населението. А отделно е полезно и за населението, защото чрез тяхното наблюдение задават много въпроси. Те всъщност получават информация как трябва да се държат по време на такива кризисни ситуации. Се грижат за тях. Също имаме пострадали от огнището с обгаряния. От 5 години е доброволчески отряд и сме обучени в да участваме в реални ситуации, но все още не сме участвали и оборудвани сме с специални дрехи. В момента пристига линейката на Център за спешна медицинска помощ в Ветово, която ще натовари и транспортира за оказване на първа на специализирана медицинска помощ на двете лица, които са пострадали вследствие на пожара. Готови сме, да, защото има колеги, които работят в спешна помощ, други работят в други формировани, които имат да представа за какво става въпрос. Всеки ли може да стане член на доброволческия отряд във Ветово? Всеки има изисквания. Има си изисквания, всеки който пожела и има, трябва да мини тестове, които дали ще издържи. Началник смена Ветово на ръководител на операциите. Работим. Изтеглете се от задимената зона за подмяна на бутилките на въздушните апарати. Ага.